На Разпети петък в църквата Успение Богородично в Коприщица през целия ден гостите и гражданите на града се покланяха на Христовата саможертва в името на спасението на човешкия род. Те целуваха плащеницата, поставяха цветя и се провираха под нея. На вечерното опело пред плащеницата за първи път към двата хора се присъединиха и малки песнопойци. След обиколката на храма с плащеницата, свещеник Богомил Читалов благослови миряните и раздаде цветята от плащеницата за здраве. Малко преди полунощ в събота църквата се изпълни с вярващи, дошли да си вземат от благодатния огън в очакване на възкресението. В полунощ черковните камбани забиха тържествено. Свещеник Богомил възвести Възкресение Христово и християните се поздравиха. Тържествената божествена литургия продължи до късно след полунощ, а миряните оставиха своите дарове в църквата пред святата икона. В късния следобед, пък на Великден, на площад 20 април, читалище Хаджи Ненчо Палавеев представи богата музикална програма, посветена на двата големи християнски празника – Великден и Гергьовден. На сцената се изявиха самодейците от певческа група Копришки бисери с ръководител Иван Каличева, младата и талантлива Надежда в народното пеене Нелина Орашъкова, детски и юношески танцов състав Коприщенчета с ръководител Димитрина Орашъкова и гостуващата певица Дария Пискова. Артистичният секретар на читалището поздрави присъстващите с празника и представи гостуващата певица, около която се изви тежко българско хоро. Празникът продължи с народно веселие.